Имало едно време един беден дървар, който имал две деца, момче на име Хензел и момиче на име Гретел. За съжаление, те имали мащеха, която изобщо не ги харесвала. Семейството било много бедно. Един ден мащехата казала на бащата: «Няма храна на масата! Искаш да умра ли? Трябва да оставим децата в гората, за да се грижат за себе си!» Горкият дървар не могъл да каже нищо. Но Хензел чул всичко и бързо събрал кръгли бели камъчета от градината. На следващия ден дърварят и жена му тръгнали за гората с Хензел и Гретел. Сърцеразбитият баща се надявал децата му да оцелеят в ужасната гора. Държейки ръката на малката Гретел, той вървял до жена си. Но умният Хензел вървял малко зад тях и пускал малките бели камъчета по пътя, по който вървяли. Когато родителите им ги оставили и си тръгнали, Хензел и Гретел последвали камъчетата обратно до техния дом. Дърварят бил облегчен, че децата му са отново вкъщи, живи и здрави. Той ги прегърнал толкова силно до сърцето си, мислейки си, че всичко щяло да бъде наред сега. Но това не било така. Злата мащеха продължила да мърмори през цялата вечеря и накрая накарала дърваря да обещая, че децата ще си тръгнат. Този път Хензел не могъл да отиде до градината за камъчета, затова той скрил парче хляб в джоба си. На следващия ден Хензел пускал трохички хляб по пътя, но той не осъзнавал, че птиците ще го изядат веднага, щом той ги оставя на земята. Тази вечер, когато децата се опитали да намерят пътя наобратно към дома, нямал хляб по пътеката, който да ги съпътства. Без никаква надежда и оплашени, Хензел и Гретел прекарали нощта в тъмната и гъста гора. Странни нощни звуци тряскали малката Гретел и тя силно се държала за своя брат. Не се притеснявай, сладка Гретел. Ние със сигурност ще намерим пътя наобратно утре сутрин. Когато Хензел и Гретел се събудили на следващия ден, те видели малка странна къщичка пред очите си. Струвало им се, че къщата е гигантска торта. И наистина било така, гигантска шоколадова торта. Стените били покрити със сладкиши и близалки вместо комини. Къщата била заобиколена от цветя от понички. Имало много сладкиши, лимонови резенки, парченца шоколад и всякакви вкусоти. Децата започнали да се взимат от всичко и да ядат. «Аха!» – възкликнала стара жена, която идвала от вратата, изненадвайки децата. «О, заповядайте вътре, безценни дечица! Има вкусни палачинки за вас вътре и още много неща!» Не след дълго Хензел и Гретел били седнали на масата, хапвайки най-вкусната гозба в живота си. Те били толкова щастливи, че са намерили тази къщичка и си мислили, че старата жена е много мила. Но старата жена всъщност била ужасяваща зла вещица. Тя привичала малки деца с омагьосаната си къщичка и след това ги угоявала и готвила. Подхилила се тя, докато децата спят. Това момче ще бъде перфектната вечеря, когато се угои. Злата вещица хвърлила Хензел в клетка и го хранила с различни храни много дни и нощи подред. Малката Гретел била наказана да бърше пода и още много домакински задължения без почивка. Тогава един ден вещицата решила, че е време да сготви Хензел. «Донеси ми ряпо и моркови, малко мързеливо момиченце!» изкрещяла тя на Гретел, докато бъркала казан с бульон. «Печеният Хензел ще бъде вкусен с горещ бульон!» Горката Гретел не искала брат и да умре, затова тя отчаяно се опитва да намери начин да го спаси. Точно тогава тя видяла как вещицата отваря фурната, за да види дали е достатъчно загряла. Тя побягнала бързо и с голяма сила бутнала вещицата и тя с списъци се озовала вътре във фурната, където изгоряла до пепел. Тогава малката Гретел освободила брат си от клетката и го завела в стая с съкровища. Тя намерила тази стая, докато чистила предните дни. «Нека да вземем всичко това вкъщи, Хензел! Тогава ще можем да живеем щастливо вкъщи с татко и в нашия дом!» Той изпрахтял веднъж и всичкото съкровище се натоварило в каруцата. Той изпрахтял още веднъж и побегнал към дома на децата, а магическата къща на вещицата се разпаднала на парчета. Дърварят бил изгонил злата си съпруга и казал никога да не се връща. Той седял оклюман пред дома си и когато погледнал напред, видял как децата му бягали към него.
И така малкото семейство се събрало и заживели щастливо с тяхното ново магическо конче и с всички богатства на света.